Здравейте! Тема в ревюто днес е един пот от Владен Вантич. Малко потче, което претендира да работи едновременно в DL и в MTL. Пристига ето в тази кутия отзад с скрач кодове и подобни надписи и удобно се сваря хартиената опаковка, за да остане една много добре направена кутия, която е удобна и за пренасене. Кутията е полупрозрачна пластмаса. Така, отваряме, виждаме, ето е полупрозрачната кутия и вътре е съответно инструкция за експлоатацията. Самия пот. Кабелче USB, USB-C. Много интересно, за първи път виждам мод с или под с USB-C. Много, много хубаво решение. И още една резервна глава в комплекта, която явно ще трябва да се извади с помощта на приспособление. Така, кутийката е хубава, здрава и в мястото на кабела за USB-то спокойно може да сложите някакъв и по този начин да си транспортирате цялата кутийка насам-натам, което е много-много хубаво решение. Браво, аз много обичам такива малки кутийки, които могат да се сагат и да се пренасят в багажа. Кутийката е здрава, между другото, и е добре направена. Така, но да обърнем внимание на това какво представлява потчето. Така, това е черен вариант на пода, има и други цветове, вижте ги сега. Какво е интересното около него? Най-напред това е корпус, който е направен от едно парче алуминий. Това всичкото тук е едно цяло парче алуминий. Единствено е тук има малко пластмаса по USB-то. Всичко друго е направено от цяло парче, което е много, много здраво нещо. Така, какво още имаме? Това е картриджа, който ви показах. Ще ви говоря след малко за него. Двата пина, контактните и отвора, от който под който е датчика за дръпката. Т.е. подчето има два режима на работа. Един е с ето този бутон, който много плавно и много нежно се е скрил в самия корпус. Бутона или с дръпката тук от този датчик. Така, два вида картриджи. Картриджи за MTL, ето го, MTL картриджа и картридж за DL. Те се различават и по цвят. Това е с син цвят, а това до него е с бял цвят. Така, и вътре има двата пина за нагревателя,
Кертича е едно цяло, не се сменят нагреватели, всичкото е един единствен елемент, който не е подменяем отделно, а на цяло. Така. Какви... Ако ти намахне и този надпис. Какви още индикации ки има, ще разберем като сложим единия от кертричите. Ето ги двата и отдолу. Ако забелязвате, има разлика в двата отвора. Този тук и този тук. Разбира се, делския отвор е малко по-голям, но разликата, която се вижда тук, е много малка, за да осъществи реална рестрикция. Но, както и да е, това е метал, а това тук са магнити и почвото влиза много хубаво и много лесно. И реакцията е моментална. Така, ето при слагане на кертрича. Това свети бяло. А като сложим дел кертрича, това светва в синьо. И съответно мощността, която се подава е 11 вата за МТЛ и 15 вата за ДЛ. Автоматично се превключва. Така, още какви индикации ки има? Индикации ки за зареждането. Тук се забелязват 3 чертички, те всъщност са 4. Значи при 4 чертички 80 до 100%, при 3 чертички, както е в случая, 3 чертички, това е 55 до 80%, 2 чертички са от 30 до 55 и 1 чертичка е от 10 до 30, по-малко от 10%. Тази чертичка е единичната тук. Ето тази последната чертичка започва да мига. Така, това са индикациите, които касаят работата и разбира се влизането на въздуха. Влизането на въздуха е реализирано чрез два отвора, тук един отвор и тук един отвор, обикновени празни отвори, които влизат вътре и съответно в самия кертридж през отвора, който е тук. През тапата нагоре и през изхода, който е тук на мунштука. Така, зареждане с течност. Зареждането с течност става през тези два отвора, този и този, като това е паровода. Налива се течност за запълването. Обема е 1,6 мл. Така, затварянето с тая капачка, ако забелязвате вътре, тук и тук има два издатъка и още един издатък, който е по средата, който е тук за въздуха. Тези издатъци влизат и запушват тук плътно кертрича, така че да нямаме изтичане на течност, което ще го проверим след малко. Така, за USB-C-то ще говорим малко по-късно. Сега да сипем някаква течност. Ето и сипваме през един отвор течност. През другия отвор съответно излиза въздуха. Отворите са малки, между другото. Така че този накрайник, плътно го опирам тук и зареждам, както виждате, зарежда се без абсолютно всякакъв проблем. Може да го сложите така, за да може да напълните и долната част. Така, ето го заредено без абсолютно всякакъв проблем. Оставяме го така
една минутка, за да може да се намокри нагревателя, който взема. Само че не се опитаме да го изрем. Ето от тук попива памука на самия нагревател. Така, оставяме го известно време да поседи, за да се обмокри. Готови сме за пробите. Заредихме течност. Включване и изключване на пода е с петкратно натискане. Ето, промени светлините и изгасна. И при натискане на бутона така, индикацийката и така. Има една особеност и разлика между двата кертриджа. MTL-ския кертридж може да работи в режим бутон и в режим дръпка, а DL-ския кертридж работи само в режим бутон. Другия режим на дръпката в DL-ския кертридж не работи. Ето и как се активира. И съответно с бутона. Така, много интересен звука, който издава. Ще измеря шума после. Така, но да проверим как е дръпката. Толкова е фин бутона, че трудно го напипвам. Много интересен звук и такова едно рязко спиране. Ето, чуйте го сега. И това не е от това, че освобождавам дръпката, просто така се чува. Така, дръпката е, не е стиснат MTL. По-скоро бих го нарекал нормален MTL. Да речем като нещо от сорта на 1.2, 1.4 отвор. Усещането за въздуха е горе-долу такова. Когато сложа другия кертридж, усещането е малко по-свободно. Т.е. това не е DL кертридж, това е Restricted DL. И то доста Restricted, защото разликата между въздуха между DL-а и MTL-а е много малка, просто да го имате предвид. Така. Но вкуса при MTL кертича е добър. Са, не мога да се сравнява с изпарител MTL-ски, но за потче от този размер вкуса е много добър. Умерено количество пара, точно като за MTL, много, много приятно, много, много хубаво усещане. Така, кертича. Подчето има вградена батерия от 700 мА. Зарежда се, както казах, с USB-C. Което е интересно, защото производителя дава 2 ампера ток на зареждане и зареждане за 30 минути. Нека да проверим това нещо, доколко е вярно. Така, вземаме машинката и се закачаме с един кабел. Ето в режим зареждане. В момента зарежда с 1,2 ампера. Мога да опитам и с друг адаптер. Ето ни с другия адаптер. С другия адаптер тока се качи на 1,60 и няколко ампера, което означава, че при разредена батерия, каквато тя не е сега,
това ще качи 2 ампера, което е просто перфектно. Перфектно, бързо зареждане имаме за 30 минути, браво! Така, какви плюсове и минуси мога да кажа за този, за този под? Най-напред, много плюсове, изцяло корпус направен от едно парче алумини. Нещо, което рядко се среща, направен, стирен и рек. Ето сега ще измеря колко тежи. Грама с зареден кертридж. Браво! Нищо работа, както се казва. Малък обем на резервуара на кертича 1,6 мл, вярно е, но пък за сметка на това се зарежда много бързо и за секунди. Махаме, зареждаме, слагаме и не се притесняваме от това, че ще се износи тук пластмасата, защото той е кертич е подменяем. Много удобно захващане с магнити. Защо? Удобно е, защото магнитите са силни тук, а тук цялата окръжност отдолу, целият край е метален и много лесно се слага. Така, малък, как да го нарека, накрайник, мунштук, удобен за побиране в устата. Хубав вкус. Хубав вкус и едно така типично МТЛ-ско дръпване. Сега, като минус, разбира се, мога да отчита, че няма как да се регулира въздуха, влиза през тези два отвора, които не са малки, ето този и този, и усещането съответно е за малко, пак казвам, отворен МТЛ. Отворен, разбирате, 1.2, 1.4. Усещането от девълския кертич е примерно като, да речем, 1.8 или 2. Тоест, доста рестрикнат DL имаме тук. Много добре работеща система на дръпката. За първи път виждам толкова чувствителна система за дръпване. Просто на секундата това нещо като го хваниш и реагира. Браво, много хубав датчик са сложили, много добро решение. Това, което единствено искам още да измеря, е шума. Подчето издава малко по-силен шум, отколкото така съм свикнал да го да чувам, но да видим все пак колко е. Малко ниво показа на шума, въпреки че не е като някои изпарители, които са колебаят около 46-7 децибела, което е общо взето шума на фона. Тук дигна до 50, малко по... все пак чува се някакъв шум, но не е толкова силен, все пак се чува. Изпълнението на платката, поне по описанието на производителя, е с високо качество, MCO контролер и Samsung части, което е много интересно. Много хубава работа. За малко подче, просто чудесно нещо. Не е успешно
не са успели да се справят с това, което рекламират. DL и MTL. DL е по-скоро един отворен MTL, но все пак са успели да постигнат много добри резултати и да направят много хубаво потче. В край искам да ви покажа едно нещо от преди 6 години. Ето това потче. Това е Ерипс. 350 мА батерия, все още работеща. Ето вижте как изглежда от преди толкова години. Другаря Ерипс, му сварям шапка, направил е просто прекрасно нещо преди толкова години. Така, ето и зареждането тук. Зареждането е с едва малко резервуарче. Пълним го, сваряме го тук. Разбира се, тук е съвсем друга концепцията. Други са, са нещата, батериката е малка, но това нещо още продължава да работи. Така, това беше всичко за Владин Vantage. Потче от тази фирма, която се води английска, но всъщност се произвежда в Китай. Надявам се ревюто да ви е било полезно. От мен от Smoking Maniac, до скоро виждане.